Здравейте, приятели! Добре дошли в каналът ми. Аз съм Илко. Това е новото ми видео. Снимам в сряда, защото трябва да се реванширам. Нямаше топ класация по-миналите седмици. Затова в сряда се реванширам. В петък ще има още едно видео. В днешното видео ще кажем 5 най-големи черни дупки, като и в миналото видео казахме, но в днешното видео ще има 2. За тези черни дупки сме научили повече факти, но ще кажем само 2 черни дупки. Те са нови. И ще кажем 3 тарантули като небули в космоса. Не тарантула, паяк, т.е. небули. Небула. Ако не знаете какво е небула, ще разберете в днешното видео. Започваме първо с 2 нови черни дупки. Лайкнете видеото, абонирайте се, да започваме. И съжалявам, че в миналото видео не казах, че ще има 2 нови черни дупки и 2 небули. Просто много се изнервих от играта. Ще има и 3-ти епизод, разбира се. Това ще е по-миналия петък. Ще бъде след този петък, след другия петък и най-накрая 3-тия петък. Затова се чуват гласове отвън от коли. И да почваме първо с 2 черни дупки. Пак абонирайте се за канала. Пишете в коментарите какво искате да играя в другото видео. Лайкнете го. Започваме. Тази черна дупка ще излезе на екраните ви в сравнение с Тан 618, който е много голям. В момента е пред очите ви. Тази черна дупка се казва Абел 1201. Тази черна дупка май се намира тази година, или може би по-назад годините. Не знам точно кога е открита, но знам, че за сега е на второ място най-голяма. И затова се казва Абел 1201. Тази черна дупка е супер масивна черна дупка, в която черна дупка не се намира май в нашата галактика. Или се намира, не знам. Затова това е супер масивно чудовище, което поглъща светлина и е много по-масивно от Сагитариус А. Сега ще излезе на екраните ви по-голямата черна дупка от Абел 1201. Ето я. Тези 2 черни дупки, втората черна дупка, разбира се казва БХ, ПХ или какво беше там, още не си спомням, главата ми забравя, но знам, че на второ място е Абел 1201. Това бяха номер 1 и номер 2. Номер 3. Хеликс небула. Хеликс небула е в космосът и това нещо не е по-голямо от галактиката ни, а е по-малко. Тези, които са си мислили, че е по-голямо, не е вярно. Хеликс небула е към 1 или 2 светлинни години, даже май повече. Тези неща, като звезди в небето, ако ги видите като тиганът, или като какво беше още там, не знам. Тези неща са в космосът, те са небули. Като например тъмната материя, Хеликс небула, Тарантула, Хорсхейт, Ейгъл, което е орел на английски е. Там какво беше на български орел. Продължаваме с факт номер 4. Тарантула. Това нещо е голямо 1862 светлинни години. Съжалявам, че погледнах надолу, просто когато се концентрирам, гледам надолу. За да се концентрирам, затова това Тарантула е по-голямо от галактиката ни. Най-малката галактика, за сега май, която е открита,
или по-точно тази, която аз я знам, е Сягуе 2. За мен. Тарантула за нея не се вижда Сягуе 2, защото тук като Тарантула е 1862 стенни години, Сягуе 2 е към не знам. Номер 5. Horse Hate. Това е последният факт в това видео, но ще има още... Ще видите на края на видеото. Само искам да шарнете видеото, да се абонирайте, споделяте всякакви видеа и лайкнете видеото. Нали, споделите го с който искате, който познавате, който и да е. Така ми помагате супер много и искам да събскрайбнете видеото, за да ми помогнете. Horse Hate е конска глава в небето, в космоса. То се казва така, защото буквално е конска глава. Вие си представяте сигурно глава в космоса. Не. Horse Hate ще излезе на екраните ви отгоре под мен. Не под мен, над мен. Това нещо е към колко светлини години там и се казва така, защото е като конска глава. Има тук една звезда, када картинката ще ви изглежда на екраните. Тези, които си мислят, че Horse Hate е конска глава, не че има отрязана глава в космоса на кон. Това е просто конска глава, просто създадена от звезди, нещо там. Това беше факт 5. Бонус, още 3 бонуса. Следващия бонус е черната дупка Феликса. С нея обяснявахме в миналото видео. В предното видео обяснявахме 5 най-големи слънце, 5 най-големи черни дупки. Искам да го гледате, ако сте го пропуснали. Там научихме много неща. Но в днешното видео още повече. Фоникса е голямо чудовище, нали, черна дупка е. Обаче Амел 1201 и там другата черна дупка, те са по-големи. Като Хеликс Небула, това не е черна дупка. Небула, нали? После след това Тарантула, Horse Hate. Това обяснявахме за тях сега. Бонус 3 галактики, които ще научим тези хора къщят навън. Искам сега... не искам, просто ви казвам, че има още 3 бонуса. Да, след факт номер 6. Сягуе 2. Преди малко обясняхме за тази галактика, казахме името. Сягуе 2 според мен е най-малката галактика. С нейните около 200 или 300 светлинни години, май беше толкова, не се вижда за Тарантула. Сягуе 2 е по-малка от нашата галактика на име Млечния път. Ако искаме от първият ти край до другият ти край на галактиката ни да стигнем, ще ни отнема цели 100 000 години, ако пътваме за скоростта на светлината, което самото себе си е буквално. И това нещо, в където галактиките не са пръснати, те се събират в големият супер клъстър на Ланикея. Това е голямо жълто, като на човече прилича. Галактиката ни е тази червена точица. Напишете в YouTube Ланикея, ще го видите, в него има галактики. Най-голямата галактика е Ик-1101 или Вирго, някоя от двете. Вирго е до 5 милиона, колко пише там светлинни години, не мога да говоря. Да, това беше за факт 7. Факт номер 8, последният факт за днешното видео. Суперклъстър Ланикея.
този супер костър лалика ще излезе на екраните ви. Ето го. Галактиката ни е малката червена точица, която виждате. Тази червена точица е галактиката ни, Млечния път. Milky на английски. На английски. На английски казвам. Лайкнете видеото и се абонирайте, ако сте таковали видеото. Напреде, казвам го, ако не сте чули. Това нещо като галактика, не се нарича галактика, просто в него те се наричат клъстъри. Те са в вселените, има много вселени. Нашата вселена е 93 милиона светлини години. Всичко там се казва универс. Вътре в нашата вселена галактиките не са пръснати, фил, а те се събират така наречените клъстъри. Тези клъстъри са супер много в целия обсервабл универс. В тях се побират и галактиките. Нашата вселена ще излезе на екраните ви над мен. Това беше всичко от мен, приятели. Ако сте харесали видеото, абонирайте се за канала, лайкнете видеото, споделяйте и очаквайте следващата игра, на която ще играем. Ще бъде именно, пишете в коментарите, ще видим. Ако до петък не сте написали нещо в коментарите, аз ще избера игра, на каква игра да играем. Но ако споделяте това видео в социалните мрежи и с други познати на вас хора, наистина ще ми помогнете супер много. И това беше всичко от мен. Очаквайте следващото видео.